И здравейте на всички, аз съм Филис Геймър БГ. Днес ще играем на Muxoplex. Първата ни игра ще е Skywars. Така. Окей. Окей, така. Взех неща, които въобще не ми трябват. Това, разбира се, че ми трябва за всеки случай. И това. Ще трябва да отида до там, затова ще взема и това. И да започваме. Така. Начално. О, спаун. На пик. Това е леко. Само да присетите ще падат. Ау! Някой идиот използва бъдет. Много умно. Така, без спокойно мога да си слуша спалката. Тебе ще ти имам си шер. Така, след като знам, че те не обират често. Или ги обират, но по-нечесто. По-нечесто това бе. Така. Виждате колко ставам се по-бърз. По-бърз. Не. Трябва да се докоса точно до вода. И ба. Окей, ще изиграя още една игра. Добре. Явно ще играя с малко хора. Това беше все. Така. И ето го нашия чест. Който пак ще има някакви безплатни работи. Така. Това не знам какво е. Sweetness. След като играя Minecraft много скоро, защото не съм играл доста време. А защо за какво взима Weather? Това и Golden Apple. Това. Добре. Така. И да видя и другия, който също има Golden Apple. И нещо интересно. Чухте ли, че нещо гръмна? Каста. Така да видим най-близкия Исланд. И явно няма такъв. Ще се опитам да оцеля онзи и там. Онзи и там. Моля да не мърдай. Точно така. Така. Имам последен изстрел. И никога не съм бил точен. Бум. Защо просто не оставам ето така и да чакам някой? Ето така. Ще чакам всички да се изтрепат, докато аз стоя като нормален човек. Искам да оцелея, за да спечеля точки.
Така. Не знам дали скоро някой ще се убие или ще се прибие. Оп. Внимавайте. Вече няма път до тук. Така. Да видим как ще дойде. Сигурно някой умре. Защо? О-о. Що толкова бавно се излиза? Нищо не. Много обичам така да си стоя и да си печеля и така. Опа, О, това ми даде една страхотна идея. Така, сега никой няма да дойде на моя скайблок. И е осигурен, че се спечеля. Не е сигурно, просто знам. Въобще не мога да говоря български език. И трябва да стане моя мрачен план. Така. Ма не знам, аз съм я кача след. Вълни. Не. Така. Явно ще трябва да поставя лилия. Ето виждате ли колко е безумно. Този слиза по водата. Доста е скучно и няма да падна, искам да спечеля. Защо не пише, кажете хай на YouTube. Допреди малко правих опитни клипове и станаха провал. И станаха провал, както казах. И това със сигурност ще бъде качено в YouTube. Така. Ани left the game. И дън. Да видим дали някой човек ще каже хай. Сериозно ли? Кажете... Опа. Кажете хай на YouTube. Там-дарам-дарам. Никой няма да кача хай явно. И бла. Не искам да умирам, искам да спечеля. Той си мисли, че ще умра, но това няма да е вярно. Сам да се умира. О, той май ще умре. А не, той се разкопава за да дойде при мен. Сега ще разкопая това и това и това. Ходи. Добре, това вече е малко прекалено. Ще спрем. И ще направя ето така. За защита. Това отгоре.
О, пак. Защо? И защо? И защо? И защо? И защо? О, за Бога, за Бога. И сега вече се разминих. И явно ще трябва да се събужа. Окей. И